Так му се върнахме от бягането и монаха вика: о, супер, подготвил съм ви тонизираща напитка, която, нали, е за възстановяване. И това е напитката. Малко мириши, честно казано, на Райграс, не знам. Ще го пробваме след малко. Не е моите със сигурност. Пробвай го, брутално е. Каза, че е за рефрешмент след тежка вечер. За изтрезняване. Точно това ми трябва в момента. Аз опитвам да разбера на какво ме лиша, но най-вероятно са... На Райграс. Да, наистина това са правили. I like it. Nice. Nice. Късданата иди. Хареса ли ти мен? Ако камерата можеше да пробва. Е, това е на закуска да започнеш с чесън. Интересно е ли така? Чесън на закуска, чакай да се пусне щипката, поне да изглежда нормален човек. То не стана по-добре. Чесън на закуска и сега една рибка пържена. Оле. Това е като цаца. This is from Burgas. From Burgas. It's a city in Bulgaria. Oh, really? It's coming from there. The fish. It's called tsatsa. They've nicked it off Bulgaria. Yeah.